Гей. Бумбо! Брат, виж откъде дойдох тука. Чай малко, не може. Виж го ти къде си, бе. Ти къде си? Човече. Не, аз съм реклес. Защо? Никой не каза къде скачаме, аз мислех, че е реклес. Не. Аз ти казах тук. Нок. Аз се бих един. Не бе, правда. What? Това е странно. Fuck you, мъм! Не. Трябва да закъсаш клип. Според теб какво правя в момента? Прочетал ти мислите. Чай да натискам. Има ли хора? Не, май няма, бе. Има. Добре, бе, стой. На влака има. Той е 5. Къде са? Те слязоха ли? Дед. Къде е гаджето му? А това какво ето и другото, бе? Пак нещо Трябва ми да видим. Дай се саме да ги убием Това тея. какво е, бе? Да ги Ето убием го! тея. Ей го това Кой, нещо, бе? бе! Трябва да видим. О! Нали те ревайв? А, не, ревайв на Крум. Ще играе... Добре. Първа смяна, втора смяна съм. Да, бе. Дед. Бачи, какво направиш? Е малко по-спокойно. О! Те са два медала от тука. Кракнат. Нок. Чай. Дед. Взимай го, браво. Чакай малко. Не, взимай си. Аз взех друго. Не, ай, няма ти го крия, ето ти го. Ето ти го. Кое? Ай, взимай ако ще. Ама ми дай другия медал. Аз съм с един. Хора. Да. Да, лад. Ти колко си? И аз съм. Да, бе. За кой да ти го дам? Вземи SMG-то. Ако искаш. В краста е тук горе. Колнат? Дед. Мара. Такой метика. Дед. Дед, ма. Има ли са това? А, не. Кракнат 140. Бомба кля! Ела. Тук съм по принцип. Бабто нещо обмахна, че отлез. Маркираха ме. Как? Причем да го довърша. Как на маркираха? Аха, там е. Някъде. Те имат медал. Имат митика саутрекъл. Къде е? Аз съм с митик. Вътре. Някъде влезе. Не, тук някой ходи. Какво е това? NPC. Да, убих бота. Ела. Не.
Само това. За сега толкова. Може да събрам малко. Има там луком пистол на неговата карта. То ще ли го на този пистолет, бе, човек? Аз ще го използвам на FNCS. А, човек! Хора! Марчи, хора! Да, видях. Я ще питая страна, ако можеш. Не, свършите сама. Аха, да, махнали се, дядам. Ами не Абе, бяха Марчи! Марчи! там. Да, те са там. Аз не съм на много, в принцип. Ей, аз съм на тебе. А. Те пак ли слязоха долу? Да. Не, сега. Метките са там. No, bro! Снайпнем. Взе луком пистол има такова. 116. И аз ще питая сега. Чупи, чупи, чупи. Нок. Под нас. 26. Крак. Аз се сложих, аз се сложих. Къде е това, бе? Брат, добих 68 бяло. 12, да, Още хора. Брат, това метките ми трябва спешно. Не, бе, братар, оставете ме, бе. Метките ме знаеш. бе, Взели медальона? да. Добре. Ти спомняш ли си? Да. Ела. Bro, stop doing that! Да, аз съм, аз свърших. И аз. Ела, насам се бият. Но там някъде. Аз съм там вече. Имам празен слот. Найс. Моля. Трябва да слезе. Ударя го за 3. Аз за 97. О, да! Верно ли? Гледай какво става, сега стои пистолечи. Унищожавам ги. Кое ли аут? Да. Да, няма го Дабл вече. помп. Чакай, чакай, стой, не губи, не губи. Не, учим да А. го клипне. Той човек ли? Виж го, бе, брат! Гледай се, О! чакай. Къде? Покажи се, кукло. Да, а тук има още някакъв, бе. Аз? Чакай, чакай. Един путко. Дед? 160? Full piece, full box! Дед. Бате, не знаеш как му дек цената и... Не сложи в колона, но искай да сложи. Пайтиш ли се, бе? Да, има кола. Ела тук настрелят с такос. Има биг шилд, що не го изпиш. Къде те стрелят, бе? Не, ще го убият. Марти отзади някъде настрелят. Не, бе, не, бе. Абе, да, бе. Аз трябва колата. Но верно ли някой ще да? Май да. И изпи метките. Бих шот. Дига. Дърво.
Макс, метал съм. Колата. Фак, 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 фак. Фак, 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 фак. 89. Един е с френчи шотгъна. Фул бокса. Аз не мога да едитна, бе, брат. Тук при мен е другия. Един е на много малко. Мокнат. Набих му 9. Убили го. Не, идва че. Тет. What the fuck, как скучи? Бато го! Унищожих! Брат, едина... аз му набих 89 за това. Беше изтрит. Не. А, добре. Не чил, брат. Аз взех коронка, бе. Чай взема метката. Къде си? И каква ти беше мисията? Чупя 2 камери. Ебак. Бих си фол демидж. Браво. Къде бе, Ивана съм? А, човек! Горе. Няма. Дай метката. Аз съм на по-малко. Абе не бе, аз ги стаквам, бе. Изпи, имам още един. Чакай. Има Да. човек. Да, Ще го много скопна. Да, аре. Тук долу има. Оу. Фак. О, много скопна го. Аре, умирай, бе. Тук долу има още един. Чакай, отивам. Гледай. О, булга. О! Кракнате. Пара умирай, бе, ба. Чай са метките. Също един сме. Да. С 14 кила ли си, бе? Да, Бот. имаш 10. Да. Бот. Чакай! No scope! Не. Аз гледам дали е в храст. Чакай да го щупим това. Бот. Лап има нещо, което ще изям. При мен е. Къде? No scope! Гледай са, чакай! Гледай са! Фак! Чакай, пак ще пром. Оп. Марти! О, набих се 10. Марти! Крак! Аз ли го убих? Да. Аре, брат. Радио... Не.